Може ли да се представите? Здравейте, аз се казвам Цветомир Цонев и съм един от организаторите на конкурса Билките оживяват чрез децата. И в момента правим шапка, която ще бъде поставена в 11 видеа, които ще бъдат споделени в нашата Facebook страничка в помощ на вас. Аз казвам да ми хепнат ракистица, пратни ми е. Здравейте от мен, аз съм Галена Върбева, автор на приказката Баба Мравка и лечебните билки и съм преподавател от град Шумен. Кои правила трябва да следват и къде могат да ги изтеглят детските градини? Най-важното нещо за правилата е, че те ще бъдат публикувани в нашата Facebook страничка Билките оживяват чрез децата и оттам всички детски градини ще могат да си ги изтеглят и да се запознаят с тях. Как ще бъде разделена приказката и по коя сцена ще трябва да рисуват децата? Приказката ще бъде разпределена на 10 основни сцени плюс една допълнителна, тъй като трябва да илюстрираме и задната корица на нашата книжка. Къде участниците ще могат да получат текста и как ще бъдат разпределени сцените? Участниците, които искат да участват, ще видят тези сцени в нашата Facebook страничка. Ние ще направим прочит на приказката в отделни видеа. Как могат детските градини да бъдат полезни за този проект? Детските градини, най-важното нещо, което за този проект е да искат да участват в този проект. И другото, което е много важно, те да харесат нашата Facebook страничка, да я споделят в тяхните страници, за да могат да приканят родителите на детската градина, да харесат нашата страница и така да участват в самия конкурс, като харесват публикациите, които те са направили. Време е за осма сцена. Да видим Друмихет на кого ще се падне тя. Благодаря. Варна, Добрич. Варна област и област Добрич. Осма сцена. Шипка и желанието й да помогне на баба Мравка. Аз ще дам, извика Шипка. Стрък откъсна в своята щипка. Не, отвърна баба Мравка. За да оздравее здравка и трябва бързо билков чай, ала от всички билки, знай. Слънчо взе да наближава. Чу, видя и спрята дява. Мъчно му е и за здравка, и за билките, за Мравка. Браво, Шипка, твоя жест беше като блага вест. Ти единствена в гората даде стръкче чай в отплата. На баба Мравка работлива, дето тича в своята нива. Дето призори се буди и чак до вечерта се труди. Мъдра си, добра и мила, на Мравчето ще си закрила. И със всички си играеш, мили думи, само знаеш. Каза Слънчо и се спря. Другите той щом видя. Ще се учите от нея, а аз поравно ще ви грея. Няма веч да има сянка в таз различната полянка. Погледнете ме в очите, гората свежа ще красите. Хайде да се помирим, на Мравка лек да подарим.